Имате думата. Уважаеми господин Председател, уважаеми колеги! Първо да тръгнем от презумпцията, че генералите са подготвени хора. И след като тази служба се казва военна информация, целесообразно тя се ръководи от висш военен, а висшите военни в България не са толкова много, че така да ги дигаме и сваляме от най-различни постове. Лично аз мисля, че служба военна информация трябва да се управлява от генерал и този генерал минал през годините на военната служба, военната йерархия, да има и достатъчно експертиза да стои добре. И дори от началото на демокрация до сега всички генерали, които са ръководили тази служба, са били достойни ръководители. Имало и други, които са били цивилни и са допускали, може би, повече слабости. Така че лично аз и нашата група заставаме твърдо службата военна информация да се управлява от военен. Благодаря. Благодаря ви, господин Милев.